Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес се включвам с обещаното видео за някои от нещата, които напоследък са за мен така като откритие в грижата за кожата. Надявам се да ви бъде полезно. Може, напълно е възможно някои от нещата да сте чували, но тъй като за мен са откритие, реших, че знаете как обичам да ви ги споделя, за да можем повече хора да се възползваме от тези неща, така че да живеем по-качествено и жените така да се чувстваме по-добре и да сме най-красиви. Разбира се, написала съм си домашното, защото много ми се ще да бъда кратка, лаконична. Снимах го преди време това видео. Моите момичета казаха: много, мамо, разказваш, много се протия, много дълго разказваш, бъди по-стегната. Така че съм много стегната в момента, въпреки че е 34 градуса. И вижте грима, който направих в лайфа в Инстаграм заедно с вас, не е мръднал. Това е Джорджо Армани Лумино Силк. Няма такъв. Няма, просто това е изключителен фондютен. Наистина е божествен. Много се радвам. Значи за най-големите жеги това е, хора. Джорджо Армани Лумино Силк, този е в цвят 4,25. Започвам вече това, за което сме се събрали, ако сте прочели заглавието и вече сте подготвени за какво ще говорим, а именно грижата за кожата. Бих казала условно над 45 години, тъй като знаете, че аз даже скоро ще направя 50 и ще трябва да го апдейтна и да пиша над 50 вече по моите клипове в SenseMBG. Но за момента знам, че не трябва да се избързва, затова 45+. Разбира се, много от нещата са общо валидни, сами ще се уверите. Сега, от една козметичка, която работи за Биолози Решерш, мисля, че така се казва тази фирма, много ми хареса и искам да ви го споделя това, което тя ми каза, започвайки процедура. Имах подарък, процедура. Лицето започва от деколтето. Всички процедури, които тя ми правеше по време на там, какво беше, колагенова терапия или не знам, някаква терапия, която ми бяха подарили, всички процедури, включително тонери, всичко, тя започваше от деколтето, от тук и нагоре вървеше. Впечатлих се, не защото не обръщам внимание на шията и на деколтето, напротив, винаги се старая това, което слагам по лицето си, да слезе и до деколтето ми. Не е нещо, което пропускам, но пък нейния начин да се започва от деколтето. Пишете ми отдолу в коментарите как ви звучи това и дали смятате, че е резонно. Тук наистина е доста деликатна кожата, ама пък чак пък като на лицето, не знам. Друго, което също научих от Албена, прекрасна е. От Анелия, е, че лицето се мие с хладка вода. Нито топла, нито студена. Аз имам проблем с студената вода, защото моите момичета винаги и сутрин и вечер се мият с адски студена вода. И това аз го разбирам, ако случайно мина през мивката в банята след тях и казвам, защо си го причинявате, защо се миете с толкова студена вода. Мисълта ми е, че откакто ми обърне внимание Анелия, аз наистина се старая да си мия лицето, независимо по какъв повод, с хладка вода, за да не го стресираме в крайностите. Така, следващото, вече ви го споменах в някои от предните видеа, а именно откритието, че измивната пяна за лице, втората стъпка от двойното почистване, или въобще измивния продукт от втората стъпка на двойното почистване, е редно да оставим малко по-дълго на лицето. Не както си измиваме ръцете, насапонисваме и изплакваме, а просто да продължим да втриваме и да оставим, да речем, 20 секунди или нещо такова, 30 секунди да оставим върху лицето, така че да продължат тези измивни агенти наистина да се активират и да почистят в дълбочина порите. Наистина, много ме впечатли това нещо, казаха го две
корейски влогърки и смятам, че има резон. Даже забелязвам, че когато го оставя измивния продукт, те са много деликатни, знаете, корейските, японските, много деликатни измивни продукти, след 20-на, примерно, секунди, 30, когато тръгна да изплаквам, то вече е съвсем друга консистенция. Някак си е станало от съприкосновението с водата, с въздуха, не знам, по някакъв начин не е толкова пенливо, не е толкова сапунесто и много по-лесно се измива от кожата. Пишете ми, ако и вие сте забелязали нещо такова. Четвъртото си е лично мое откритие. Знаете за моята слабост към шийт маските. Просто наистина е нещо, което обожавам. Знаете винаги това, за което сме си говорили още от едно време от клипчето, което ви направих за шийт маските. Тук горе ще ви го сложа като линк, ако не сте го гледали. Още тогава говорихме, че сме много щастливи, че корейските и японските маски са с толкова много серум вътре в пакетчето. Добре, обаче, след като я сложим маската, какво да правим с този серум? Как да го съхраняваме? Така, това съм го говорила и в клипа за шийт маските. Искам да ви кажа напоследък аз какво правя. Просто след като си я свала маската, съобразно указанията, да речем след 20 минути, продължавам да си слагам от серума на лицето. Слагам си на лицето, отивам, върша си някаква друга работа, нещо си правя. Много по-бавно, но това, което съм поставила, попива, може би известна степен и се изпарява, защото вече тук нямаме платното, което да държи цялата работа. И аз, като усета така, че е дръпнал лицето, отивам и в разстояние, да речем, на час-два си доизмазвам това, което е останало в пликчето с маската. Така се чувствам най-добре, не се притеснявам добре ли я съхранявам, не се притеснявам какво ще се случи с нея. Така че исках да ви го споделя, защото много си се радвам аз на този метод, след като съм си махнала платното, да си продължа да си доизмазвам серума, който е от пликчето. Да, това е нещо, което не е много свързано с грижата за кожата, обаче имам едно такова известно наблюдение. Пишете ми дали сте съгласни с мен. Това, което откривам за себе си напоследък, е, че студените тонове в грима ме подмладяват, но в същото време студените тонове на косата ме състаряват. Смятате ли, че има някаква логика в това? Не знам. Обаче наистина, ако е по-студен на цвета, просто някак си ми имам такова усещане, че ми добавя годинки. Особено така, ако е по-сивичко, по-убит русия цвят, не е окей. Мисля, че по-топлия нюанс на косата ми стои по-добре и така по-свежо. Обратно обаче в грима. Ако е по-студен грима, имам чувство, че повече ме освежава. Пишете отдолу в коментарите вие какво мислите по този въпрос. Дали нещо аз не съм се просто филмирала, може пък да си е съвсем нормално от гледна точка на цвето. Как се водеше тая? Имаше си, мисля, цяла наука за цветовете и въобще тяхното отражение. Така че, ако имате нещо да кажете по темата, пишете отдолу в коментарите. Ще бъде полезно за всички ни. Да не откритие, така, което вече спазвам, е да не използвам грижа за кожата, от която нямам нужда. Не знам как сте вие, обаче аз, увлечена от всички групи, в които участвам в Facebook, от всичко, което се споделя в Instagram, нали, в един момент аз искам всички продукти, всичко искам да пробвам, всичко искам, а реално някои от тях въобще аз нямам тези проблеми, за да въобще да се докосвам до тези продукти. Сега, не говоря за очевидната липса на нужда, да речем, ясно е, че не ползвам продукти против акне, защото нямам акне на моята възраст. Но има някакви други такива, направо ми се стичат вадички. Има някакви други такива продукти за разни проблеми, които в един момент си казвам, да, наистина, аз защо го купих този продукт, като реално аз нямам
такава нужда. И така, това са нещата, които исках да ви споделя. Надявам се, че ви е било интересно. Вече стана даже мрачно, но нали, не си мислете, че е паднало под 34 градуса. Още си е 34 градуса, няма слънце, колкото да ми пречи на снимките на този клип. Надявам се, че съм ви казала някакви интересни неща. Споделете отдолу в коментарите, много ще се радвам. И разбира се, разделяме се с посланието, че е много хубаво да се грижим за кожата си, но без да прекаляваме, без да се вманячаваме и с много сериозно четене на съставки на муха. Много сериозно четене на съставки, много сериозно четене на прилагане, приложение, време траене върху кожата и така нататък. Изключително важно е тези неща да се спазват, за да не си създаваме проблеми по кожата. И така, надявам се, че ви беше интересно. Чао и до скоро!